Tyłem mogę stanąć, bo na spodniach też mam 100 mil mobil na szczycie. No cię zmienimy wreszcie, zawsze stoimy tak jak... Jacek, mogę się odwrócić tyłem, tylko nie zrozumcie tego źle. Zobaczcie, zdjąć spodnie, jakieś opalone. Zobaczcie, pokazał wam dupę. Nie, ja za przeproszeniem powiedziałem. Użyłem trochę za przeproszeniem. Prawda? No dobra. Czekaj. Dzisiaj krzyczy do mnie prosto na front. Jakie też kłopotliwe, słuchajcie,
Мишелин, Ферон, Ферон. А, ну. Много ще бъде. Много ще бъде, гаме. Същия, ако ще? Не, същия, каче същия. Страни на вратите, виж с рекламите идеи. Мишелин, Ферон, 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 наредени додолу всичките. Порък, ми гам бърхлото, бе. Реклам се ли тъгло. Е, божа работа, но като модела същия. Има така работа. Видиме как става на спекета на традиционно. Триангъл, Да,
Кажеш затворят стола, той е мислен ташак с правя. То стол не е ресторант. Не чакат нас цял ден хора за там. Не ги покучиш гарали? Това просто мой кастофон и го Живеш, то си ми сложил на бърз. На най-важното място от Дарья на Аликото. Ай, мати ми че! Те ще го разлепят от майка. Мисълта ми беше, Там Микеланджело там го се ръвам. Актюнера. Алико Корпорейшн. Коефициент 20. Супер. Че? Чакай, чакай, стой. Това же има. Алеко Корпорейшн. Колко цениш, цениш вакво. Дехаля от гора в гора. Че посутки да пробваш, знака го. Те скажеш, какво е.
Aprenda a aprender a
lunch. Ja Ай! Он тебя не помнит.
Как се търси по дороги, няма по-дълна. Бега, газъка. Честото излязе ли от тъмата? Честото. Нашия късмет бе, дори на лица и край всички се заминават. Ей, бе, путката на майна. Дядо ми е, беше на приближено от там, къде ги търси. Ай!
Да. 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 Да.